Чистота и хармония. Тук се ражда едно от чудесата на природата. Дървесна смола, която в продължение на милиони години се превръща в скъпоценност. Кехлибар. Древна магическа енергия, уловена и вградена там, където можеш да се потопиш в нея. Това е тайната на Амбър, първият матрак с естествен кехлибар, създаден за теб. Пренеси се там, където сънят е истински, сред хармонията на природата. Амбър.